Хай да видим сега кой се смърси през пости. Прибери се джунглите, бре. Или? Или ти? Ей, то свъркомак. А сам ли си? Намети си. Еш. Еш, колкото е свинско. Нашата вяра няма нищо напротив свинското. Еш, не ги слушай ти, вашите хептипи, моезини и мами и прочие уроди, кучета на доски. Еш, бре, че те закалвам без да ми мигне окото. А тъй. Дъвчи. Хубава сланина, българска, християнско едене, общо употребително и благородно. Сланинката ни крепеше, кога ни биехте, кога ни грабехте, кога позоряхте жените и щерките ни. Еш, агарянино, еш, тъвчи, хатей. Блажени тия, дето доживехме и с очите си го видохме.